първо да се представя Камса Николай Хаджи Николов. От годините, когато съм се състезавал и хората, които ще изброя и които са между живите, разбира се, ме познават като кокера. Бех 4-5 години основно балансьор на Митко Живков в Шарлото. Той ми беше кум. Мир на праха му. А, ще ме прощавате за емоциите. А иначе в мотоспорта влезнах благодарение на Харди Дебелия. Данчо. Значи Данчо, това беше 80, ако не се лъжа, 82-3 година. Харди излезе от затвора. Аз тогава нямах представа много за този спорт. Но просто бях атлет, аз бях хокист. И Харди Дебелия така ме запали с този спорт. Като излезнах от затвора, станахме приятели. Той извади един мотор. Тогава за първи път видях тия чезета коплирани, които са известни много. През тях са минали много, както и ние с Шарлот са минали. Милчо Младенов е минал през тия чезета. Кросови за хората от годините, които са в тази среда, знаят за какво говоря. И той ме запали. Харди Дебелия ме запали. Почнахме да правиме там, извади от някъде един мотор, не помня откъде. И точно такъв беше формула, какъвто го карахме с първите формули. Дет лежахме по корем, защото другите беха старите кошови, им викахме бангей. Нали, вече ние, които бегме, те беха 3, 4, 5 коша такива, на другите им викаме бангей или кокили. И той ме запали, взехме да правиме там някакви мотори в Западен парк, зад на гърба на Лебеда, там живееше Харди. Пред блока правихме едни мотори, едни работи, коплирахме, сглобявахме, тренирахме по улиците. Даже помня един интересен случай. Беше лятото, с Харди нещо, пробвахме мотора и един с една Шкода там ни блъсна на една улица зад Лебеда в Западен парк. И направи на Харди една дупка, ама колкото сигурно ковичко бурканче от кисело млеко на глезена. Защото те глезените не му беха малки. Но зверска рана. После ходеха с него на море, насам, там, той тъпчеше тази рана с едни мекли, ама все едно това са частни истории. Но искам да кажа, че за спорта ме запали Харди. Така в резюме да кажа, после съм повечето години, дето съм карал, не повечето годините, дето съм карал, съм бил балансьор, са били на Шарлото. Но съм бил балансьор и в епизодични случаи и на Митко Бомбето. Там има много интересни истории с Митко Бомбето. Той е колоритна личност. Но този Кьонинг, сега понеже ми влиза в акъла, този Кьонинг, дето го докараха на Бомбето, това беше уникален мотор. А, снаряд. Но той беше с един много сериозен проблем. Скараше известно време състезанието и се чупеше. И за да бъда честен, може някои хора да го знаят, някои го знаят, на едни тренировки на Божурище, на самолетната писта,
Но това сигурно беха минали поне 2 години, откакто Бомбето караше Кьонинг. Бомбето беше уникален състезател. То Кьонинг никой не може да го бие. И тогава, случайно беше. Аз и Шарлото, тогава трасетата беха много лоши, моторите беха, как така, маскокили, не беха формули. И тогава Цецо Панчев с Митко на една права, не знам по каква причина, Митко ми е разправил после. Той вика, аз като балансьор очаквам, идва завоя, лев завой и срещу нас една спирка и на спирката горе са хора, гледат, отзад една гора, горичка такава. И той вика, аз очаквам, че Цецо ще върне от четвърта на трета, за да влезем в завоя. Той върна газта и даде газ. И изпуснахме завоя и при удара вече Митко изхвърча и пада на покрива на спирката, а Цецо Панчев, той тогава не беше много млад, а Цецо Панчев почва да се върти хоризонтално след удара, защото ударът нещо като кошче. След удара почва да се върти вертикално и се удря в едно дърво през корема и с бутушите си чупи каска. Цецо Панчев. Имаш връзка с него, попитай го, той не може да Да, напада, ти ми каза. да. И той с бутушите Цецо Панчев си чупи каската. И после Митко ми е разправил, вика, събуждам се в Габровската болница, или там, когато и да е била болница, вече отдавна е било, вика, на една маса от алпака лежи мас, гол, погащи, на другата маса лежи Цецо Панчев. И да трови, защото тогава и мерките за безопасност не беха такива. Една от най-тежките катастрофи в историята на този спорт, може би. Би. Така, Богдан Николов, емблема. Кротко човече, колкото го познавам аз. Кротко човече. Уникален мотоциклетист. Според мен е и уникален организатор. Защото ако не беше Богдан Николов, по мое мнение, сам може да има хора да ме отспорят, един от най-силните клубове в България беше поема Плевен. Или въобще Плевен. Плевен нямаше да съществува, както и Долна Митрополия нямаше да съществува, ако не беше Богдан Николов. Богдан Николов, лекичък, невероятен състезател. Без да ми се обиди, дано не ми се обиди. Дано не ми се обиди, за онова време само Сиджи беше по-добър. Ма това е мое мнение. Само като моторист. Само Сиджи беше по-добър. Сиджи беше уникален. Ако Сиджи не беше направил тази глупост, която беше породена, не мога да ти кажа от какво. Е, Дали Федерацията закъса за пари, за мотоциклети, дали стана някакъв друг проблем. Тогава не съм бил толкова близък, нали, към Федерацията. Но ако не беше тази глупост, Сиджи, а, да се качи да кара крос мотор, сигурно ще стане световен шампион. Та ние не мога да съдиме хората и времето, но за мен е необяснимо.
Защото той беше уникален. И в един момент стана тази работа с този мотокрос. Той лично ми го е. Нямам нищо против мотокроса, мотокрос уникален. Там беше просто злополука. И даже от него знам, той вика, съдбата ми показваше, че ще стане така, но аз не го разбрах. Предполагам, че ти го е казал и от тебе. Да. М? Да, говорили сме. Да. Но исках да кажа, че Богдан Николов беше уникален. Той на 80 кубика стана европейски шампион. Само, че Богдан Николов вече беше в малко по-голема възраст. Сиджи беше в... И според мен Сиджи беше готов да стане, ако държавата, защото тогава бехме зависими от държавата, държавата му предоставяше техники възможност, за мен Сиджи ще стане на 125 кубика поне шампион. А сега ще ти разкажа историята, дето аз ти в част на разговор ти разказах за Мито, Да, Мито Рангелов. да. Трябва да бъде тук част от този Ми, разговор. Задължително. да, Мито Рангелов го познавам лично, ама съм при спорт. Но сина му сме огромни приятели с него. Той като футболист израснал в ръцете ми при мен. Мисля, в ръцете ми аз съм бил треньор, ама като близки, както и да е. Даже сме и поигравали заедно след това. Но историята за Митко Рангел е много интересна, защото тогава дойдоха едни времена, ние бехме към УСО, малко по-сложни времена. В смисъл като материална база. И там ни събра един генерал, вече му забравих името. Ни събра всички приложени спортове на мотопистата. Приложени говоря като предимно бег мотоциклетни, там като почнете крос, писта, мотобол, шосета, спидуей. И ни събра един арогантен генерал тогава. Те всичките беха такива. Ние пари не сме взимали, или поне повечето не сме взимали. Тия националните състезатели можем да взимали като Мито, като Гигов, като Манев, нормално. Но ние не сме взимали. За нас беше хобби. Но и събраха всичките там. И тогава Митко Рангел беше през заминаване. Ще ти излъжа, ако ти кажа, че годината 86-та, ама все едно. Беше пред заминаване, това беше той много напред в ранглиста. Ако не се лъжа, беше втори. Пред заминаване в Италия за световното първенство, тогава може да стане световен шампион. По мотокрос. И тогава господин генерала, другар генерал тогава беше, взе да ни хока всичките, че сме крадци, че сме разбойници, че сме не ни интересува нищо, интересуват само парите. Ние си мълчиме, защото ние пари не взимаме. Обаче Мито винаги е бил честолюбив. Никой не си оставал магара тук. И Мито не се сдържа, той го помна, и има хора и други, дето го помнят, и се обърна и каза, че е генерал. Ние ли сме кръците? Сигурно преди седмица, преди това беха в някакво състезание в Гърция. Атина или не знам къде. Международно, той вика. За миналата седмица сме в Гърция и виках с аз и Гигов.
караме по два манша, че си изтрепяме там. И там се беха представили прекрасно. Ще си изтрепяме там. Но ти вика си ни пратил, вика 12 вика шпиони от такъв е софийския жаргон. И ние така говорим. Както всички бармани беха шпиони на време. Ти вика си ни пратил 12 шпиони, вика там от МВР, вика хората са дали пържоли, кола, храна, връщаме се, няма какво да ядем, защото тия са го изпускали, ние ли сме кръци? Оставам за името си, за това, което го съм научил. И няма да забравя на другия ден, ако не се лъжа, ако не ме лъжа паметта, говорителка беше на Хит Цонева, може би, може би. Но все едно коя е била. И по новините казаха, изтъкнатия наш мотокросист Димитър Ангелов няма да замине за световното първенство в Италия поради паспортни неуредици. И го припомна, ще кажа, едно от най-ужасните трасета за мене. А и не е само за мен, сигурно и за другите други. Едно от най-ужасните трасета по това време, на които ходехме в цяла България, беше Габрово. Габрово беше ужасно трасе. А, ще ти кажа защо. Половината от трасето беше на един междуградски път. Хубав. Половината от трасето беше на един междуградски път. Хубав. Обаче, за това се правиш един обратен завой и влизаш в един асфалтиран път, изключително неравен и почти прав, с леки завои. То е заводски път. Караш покрай завода. Там караш с много висока скорост, асфалтът те подхвърля и отстрани имаше огромни пачки, сигурно по 10-20 тона с метал. Ако отскочиш и се удариш там, и слава богу никой не умре там, ако се удариш там, заминаваш. Но ти оказвам и в друг смисъл. Имаше един габровец, не мога да сета името му. Мъчих се много, за да ти го кажа. Един габровец, той може би беше единственият представител в Кушовата. Мустаци. И караше от старите мотори, такъв кокила, както го викаме ние. Отидеме ли в Габрово, много ни биеше. Варбо беше служил. Абе, съда и го гледам този мотор. Значи на нас всички мотори, двигател е тук, скоростите са ни от лявата страна. Абе, на него двигател, ама тук скоростите са от десната страна. Няма логика. Седа гледам да няма някакви редуктори да прехвърля нещо. Не мога да го намеря. И накрая го открих. Мислих, ма неко състезание съм го гледал. 5, 6, 10, да може и година да е минал. И викам, и накрая стигнах до извода, понеже това е Варбургът двутактов мотор. Той е направил центровката на обратно. Въртът надесно, а той така беше променил центровката, че неговия мотор въртеше наляво. За да може да използва едни скорости, той затова го беше направил, които са по-специфични и са по-добри от нещо. И затова ни дрънкаше. Да. Хитър ход. Не Умно. може ни дрънка навсекъде, но хитър ход. Да. А за това да иска да ти кажа от Разград, Колю Разградски. Сигурен съм, че беше Колю Разградски. Колю Разградски караше за това време. Ние още карахме чезета, морали,
дъргли. Той караше към Разград, но беха купили една Ямаха. 750 кубика е помня Ямахата, няма да я забравя. Ямаха си мотор стандартен. Туристически мотор Ямаха. Да. И на него му беха служили един кош с едно е такова колелце на кош. Малко. С оригинални ауспуси. Няма да трещи като нашите. До такова. Като мине покрай тебе не го чуваш. Където ни набараше на асфалт. Ама машала му правя. Карач голем. Където ни набараше на асфалт. Дупа да ни яко. Но побараме ли го на някаква писта, като божурище на бетона, защото на бетона сцеплението е големо и той не може да я парзаля. Последък. Претрепвахме. Колю Разградски беше. Запомни го това име, ще го намериш сигурен съм. Напъхало. Почна да работи за един. Това е 90 и нека година. Огнян Сапунов. Той не е свързан с мотоспорта. Няма да го знаеш, няма значение. Обаче Харди си му ставаше тръпката с моторите. И ако помниш, имаше един кимбата, който го убиха. Не, Мутра беше. не ми говори. Ми кимбата, той беше известен такъв. Бивша барета, нещо като Златко барета да е такъв, кимбата. То кимбата беха приятели с Харди. И всъщност втория Елцер, знаеш кой е Елцер? Втория Елцер, който влезнава в България, го вкара кимбата на Харди Дебелия. И Харди Дебелия тогава по това време беше управител на бензиностанцията на околовръстното Новчо Купел 2. Имаше идея за кого говоря. Мгм. За бензиностанцията ти говоря. Знаеш коя е? Ой, неща. Турчина. Говори ти нещо. Не. Не може ми като гледат, защото не му помня имената. Бехме два софийски клуба на времето. Единия беше Витоша, единия беше Мотопис. Ние бехме на Мотописата, на Витоша беха. Беше друг клуб. Мотоклуб Витоша. Те беха точно на Черни връх, сега където отива от мола. Мола, къде е ония ги изби там с джипа. Това е нагоре, като искам Дъргалевци. От левата страна беше. Говорим за Азиз Хаджи Мехмедов ли? Моля? Азиз Хаджи Мехмедов. Това ли е А, топче? Добре. той ни беше треньор. Да. И ще разправям две истории за него. Едната история отиваме в Плен на състезание. Имаше двама сина. Млади момчета. Имаше двама сина и нещо свободно време, там хотел, мотел, това, и така като отбор, той беше треньор на мото. Освен интелигентен и много възпитан, той не използваше, той имаше начин на риторика особен. В смисъл, благ. Сме в Плевен в една сладкарница. Ма сме аз Шарлото, Каро, Маро, там, защото ние то отбор да ти кам Софийския, по принцип бехме големи разбойници. От нас, от нас всички бяха по състезанията като дявол от Тамян, защото обичахме да се биеме, много се бих. Не, че сме направи на някой лошо, ама никой да не се опита. Все едно.
Такива си бехме. Гамени. И Митко Шалото, за да ти го кажа за протокола, ако искаш го три, ако не искаш го три, Митко Шалото беше най-големият уличен побойник в София за всички времена. Само като се каже Шарлото и всичко дигаше гълъби. Просто стихия. Мир на праха му, все едно. Но искам ти кажа, и турче. Влизаме вътре и ще ядеме нещо, там тригунки, мригунки. И единия му сине беше тогава на 19-20 години, а другия на 15. И той вика на малкия: татко, ти какво ще хапнеш? Ма такъв с неговия стил, благичко. Татко, ти какво ще хапнеш? Татко, аз ще хапна нито умички. Вика на големия: ти какво ще хапнеш? И големия вика: ми аз, татко, ще хапна две пасички, една тригунка и не знам какво още. И той така го гледа и вика: бе, татко, ти много ядеш, бе. И той вика: ми гладен съм, бе, татко. Той му вика: гладен си, бе, татко, ама кой ще плаща? И он го гледа сина му и вика: нали съм ти дете? А той му вика: ма дете ми е брат ти вече не си ми дете, бе, моето младо. Непрекъснато бехме в такъв някакъв... Бехме голем колектив. Ходехме, ходехме, федерацията уреждаше хотелите, отидахме в хотелите, всичките отбори бехме заедно на една маса, както едно време, дето викат като в политбюро на една правоъгълна маса, тук са варненци, гавровци, всички седнаме, вечеряме, това, отидаме. Просто беше прекрасно.